Спортните танци има различни възрастови групи и една от тях е групата сеньори. Това означава, че тези хора страшно много обичат да танцуват. И макар преминали възрастта за състезания, сега ще ви докажат, че не се дават на децата си, тъй като част от тях са родители на деца, които наблюдавахме до сега. Хореографията и подготовката се дължат на Мартин и Ася, които за подкрепа ще танцуват заедно с тях. Formation Crystal в изпълнение на група Кристалчонци.